Ако решиш, може да си тук с нас сега. Стела. Никс, ти ръката си подай. Флора. Муза. Блум. И с миката си знай, запленяваш ти Техна. И усещаш как за миг политаш. Ако решиш, може да си тук с нас сега. Лъч магичен заблестява в небето. Приключение очаква ни пак под звезди. И след облаци се носим тъй леко. И нека всички ние за миг да помечтаем. Как летим отново, Wings, ти ръката си подай. По-силни с теб ще станем. Огъня усещаш ли сърцето, Wings? И с усмивката си знай, запленяваш ти света. И усещаш как за миг политаш. Wings, магичните представя Клуб Уинкс. Най-накрая Блум откри кралския дворец и отново е с приятелките си. Срещна духа на Дафни, който и разкри нови факти. Битката с снежното чудовище и ледената му армия беше тежка. Но за щастие специалистите дойдоха на време. Всички се връщат в Алфея. Нахлуване в облачната кула. Добре дошли обратно. Блум, как си, мила? Добре, госпожо Фарагонда. Значи мисията беше успешна. Открихме ги, сър. Брандън и неговият, т.е. принц Скай и другите специалисти. А, да, дойдоха в Домино точно на време. Хей, вижте! Май Кико си има приятел. Кико! Пепе, патето Найси, как се озовало тук? Аз го доведох с мен. Нът! Няма нищо, момичета, великаната с нас. Той се би смело срещу силите на злото. Майчице, нямаме само за малко и виж какво става. С Пепе успяхме да избягаме от облачната кула. Гониха ни, но ние бяхме по-бързи. Така е. Не знаем какво е станало с госпожа Грифин. Това означава, че сега всички сме заедно. Да, но трябва да видим дали ще е задълго или не. Е, поне имаме кой да ни помага. Малко е пренаселено тук, не мислиш ли? Значи наистина червеният фонтан е разрушен? За съжаление, така. Момчетата остават с нас. Колкото и да са силни и смели тези младежи, не могат да победят Айси, Дарси и Сторми без помощ. Цялото магическо измерение е вече в руини. Трите вещици няма да чакат дълго преди да нападнат Алфея. Трябва да сме готови за битката. Този жалък глупак. Хей, Сторми, да си поиграем ли с главата му? За забавление. Какво става тук? Какво ще направите? Какво искате от мен, а? Хайде, говорете! Какво има? Какво искате? А? Хайде! Какво чакате още? Какво? Кои сте вие? Стой далеч от мен! Махай се! Махай се! Не! Ти не си аз! Аз не съм такъв! Не може да е истина. Невъзможно е.
Ти не съществуваш. Не може. Истински си. Добре, големецо. Няма как да се защитя от теб. Но оставам спокоен. Аз не падам толкова лесно. Много неща не харесвам в себе си, но далеч не съм чудовище, ясно? Имам сърце. И дори да не съм сигурен, че ще ми простят за всичко, което казах и направих. Имам и няколко приятели. Ей, момче! А? Госпожо Грифин, вие ли сте? Какво правите тук? Плащам цената за глупостта си и моята преценка беше грешна. Трябваше по-рано да разбера, че амбицията им е прекалено опасна. Но вината не е ваша. Беше невъзможно да се отгадне какво са намислили. Трябва да опитам да се измъкна от тук. Винаги съм бил добър с ключалките. Това ще свърши работа. О да, определено ще свърши работа. Не се е родил този, който ще ме държи заключен. Спокойно, госпожо Грифин. Ще ви изведа от тук след секунда. Не си губи времето, момче. Ако беше толкова лесно, тъмните мисли отдавна щяха да са се погрижили за тази ключалка. Отваря се само с древни руни. Неразбиваема е. Момичетата ми приготвят отвара, с която ще мога да объркам защитните руни за няколко секунди. И тогава... Какво става? Чудовищата, спасявай се! Но... Бягай! Но вие... Не можеш да ми помогнеш. Бягай! Но къде съм? О, не! Не! Прозорецът! Единственият ми шанс! Няма друг изход! Това ли е краят ми? Не! Няма да ме хванете! Риван. Проблем ли има? Не, няма. Просто имам странно усещане. Еблум, обмислихме предложението ти сериозно и ние... Сте го приели. Значи за това не повикахте другите Уинкс на срещата. Тоест, другите не знаят нищо за това? Мисля, че най-добре е Блум да им разкаже. Ще го приемат по-добре. Извинете, но за какво говорите? Обсъждаме плана на Блум да си върне драконовия пламък. Нищо ли не ти е казала? Ти ще придружиш момичето до облачната кула. Какво? Само побъркан човек би се доближил до облачната кула в такъв момент. Именно. Това е последното нещо, което вещиците очакват. Трябва да вляза вътре в замъка. Нямаме друг избор. И как ще го направиш? Лесно. Ще минем по тунелите. Нат познава много добре старите коридори, свързващи трите училища за магия. Той ще бъде нашият водач в мисията. Стига, ти нямаш магически сили. Излагаш живота си на опасност. Нямам избор, не разбираш ли? Докато силата на драконовия пламък е у вещиците, нищо няма да ги спре. Пламъкът е част от мен, отговарям за него. Блум! Е, кога ще тръгваме? Веднага, щом убедя Муза, Техна и Флора да останат тук. Силите им са много важни за защитата на Офея. Знаците са пределно ясни. Вижте, последната атака е неизбежна. Не! Е, добре, избрала е съдбата си. Искаше ми се да го видя как се гърчи малко по-дълго. Да. Е, приключихме с това. Сега е време Алфея да срещне съдбата си. Създания на мрака. Време е да се надигнете. Ородот обскюро тенеброрум. Ородот обскюро тенеброрум. Ородот обскюро тенеброрум. Ародот обскюро тенебрарум! Ародот обскюро тенебрарум!
Надигнете се от дълбините! Появете се от бездната! Излезте по света! През портата на облачната кула! И в наше име! Унищожете светлината! Изпълнете небесата и плъзнете по земята! Нека мракът владее кралството завинаги! О, не! Те идват! От северо-исток! Хиляди чудовища! Хайде! Е, това е. Съжалявам, искаше ми се да помогна. На мен също. Вече го обсъдихме. Тук имат нужда от вас. Все едно и също. Твърдоглава, като магаре. А Флора, Муза, Блум. Хей, и аз съм тук. Да. Не. Техна, да не виждам сълзи в очите ти. Не, влезе ми нещо в окото. Извинете, момичета, но времето тече, а Нът намери пътя. Е, тръгваме. Как казвахте на земята? Попътен вятър? Само се върнете живи и здрави. Източната порта. Ще я защитим. Дойдохте най-сетне. Имаме нужда от вас. Флора, внимавай. Хайде, малките! Е, какво чакаме още? Да им покажем на какво сме способни. Уинкс атака! Е, Нът, кой е пътят към облачната кула? Ами не съм сигурен, тук долу е различно. Всичко е заради тези вещици. Значи ти не си принц? Не, за съжаление не съм. Аз съм Брандън, пажът на Скай. Скай излага Блум, а ти излага мен, така ли? Предполагам, това променя всичко. Може би, а може би не. Първо да свършим работата, после ще говорим за нас. Какво има Нът? Намери ли нещо? Не съм сигурен. Просто имам чувството, че не сме сами тук долу. Спокойно, Блум. Стой близо до мен и ще си в безопасност. Завиждам ти, Стела, можеш да се защитаваш, а аз нямам представа какво ще правя, като се изправя пред вещиците. Отлично! Всичко върви според плана ни. Какво имаш предвид?
Нашите войски отстъпват. Знам, че е така. Искам войната да продължава дълго. Искам Алфея да понесе бавна и унизителна загуба. Създанията на мрака са многобройни и никога няма да се откажат. Така че все някога те ще превземат Алфея. Е, има три тунела. По кой да поемем? Ами, не знам. Моля, само за половин час се натъкнахме на 14 капана. Стела, надправи каквото може. Сега мисли. Имаш отлично обоняние, нали така? Ето този е. Сигурен ли си? И щом казвам, че е този, значи е този. Без проблеми. Да, бе. Вината не е моя. Тук е пълно с миризми. Чакайте малко, познавам тази смрад. Приятели, стигнахме облачната кула. Не си я представих така. Мисля, че това е бонището на замъка. Каква смрад! Ужас! Трябва да намерим път навън и навътре, в самия замък. Да, но първо да помогнем на Нът. Хайде! Какво е това? Не знам и не искам да знам. Олеле! О, майко, бръмбобарки! Какви са тези неща? Гигантски буби ядящи и буклук! Йоу! Отвратително! Леле, те са цяла армия! Е, какво чакаме още? Време е за унищожение. Не, спрете! Ако ги нападнем, ще развалим прикритието си. Така е, ако убием и една вещиците, ще се усетят, което значи да се сбугуваме с изненадващата атака. Да, ще стоим и ще ги обиждаме, докато не се махнат. Някой да носи спрей против хлебарки? Нът! За фея без сили определено можеш да удряш. Благодаря. Внимавай! Скай! Остави го, проклета! Давай, какво чакаш? Хвърляй! Не, твърде много мърда може да ударя принца. Ти си наред! Хей, вижте, те си отиват! Точно така, защото победих водача. Хей, а кой си ти всъщност? Какво? Не разпознаваш ли стария си приятел? Риван! Още не мога да повярвам. Успял си да избягаш от подземията на замъка съвсем сам. Честно казано, не стигнах особено далече. Там горе, след бонището, вещиците са вдигнали защитен щит. Ако бях направил още една крачка, щяха да ме хванат. Но как си успял да избягаш? Щом скочих от прозореца на високата кула, бях сигурен, че е свършено с мен. Но после един свод умекоти падането и се плъзнах долу в бонището. Трябваше да се взема в ръце, защото навсякъде имаше бръмбобарки. Снишавах се и търсех камуфлаж, но най-вече някакво оръжие. Пребиваването ми тук не беше особено вълнуващо. Да. Шегуваш ли се? Приложил си всичко научено в червения фонтан.
Оцеляване в район гъмжаш догоре със създания на мрака. Хей, а помниш ли урока на Кода Торта? Никога не се кри и не си дръж пръстите в носа. Скай, Брандън, аз исках да се извиня за всичко сторено. Няма нищо, приятел. Ще говорим по-късно. Става ли? Да, да не забравяме, че сме на мисия. Е, с нас ли си? И още как. Добре, тогава да побързаме. Над открит тунела, който води до замъка. За съжаление, това не означава, че сме в безопасност. Нещо ми подсказва, че посещението ни няма да е като разходка в парка. В следващия епизод. Фалфея, феите и специалистите чакат следващата атака на триксите. Групата на Блум минава по коридорите на облачната кула, за да стигне до стая с огромен огън. Дали е пламъкът на Блум? За съжаление, Трикс ще разберат, че имат посетители. Обработка Студио Профилмс. Режисьор на дублажа Анна Тодорова. Тон режисьор Детелина Ралчевска. Ролите озвучиха артистите Йорданка Илова, Лина Шишкова, Ралица Стоянова, Петър Бонев, Борис Кашев, Елена Грозданова. Преводач Ромина Кирчева. Клубът на Уинкс! Енергия! Мечът на Уинкс! Тук, под знакът на Уинкс!